Отново излизам за да ти кажа за книга, която не е книга. Ще правя резюме на книга, която дава резюмета. Тази книга е много специална за мен. Само за последните 2 седмици съм я чел и слушал над 3 пъти. Тим Ферис е един българин, за който чуете малко по-късно, са написали тази книга. Можете ли да изградите ниша, която вие да доминирате, защото никой няма как да ви имате? Каква е формулата за величие? Това е последователност, задвижвана от дълбоко любов към нещата, които обичаме да правим. Качеството на въпросите, които си задавате, определя качеството на живота, който живеете. Ако не е ентусиазирано, ако не е hell yeah, значи е не. И както Тони Робинс казва, ние живеем в историята, която си разказваме, а не в реалността. Някой знае ли кои са двамата българи, които участват в книгата Tools of Titans? Ако строи човека има книга някой ден, тя ще изглежда ето по този начин. Ако запомните едно нещо от представянето на тази книга, нека бъде този цитат. Ако повечето информация беше това, от което ние имаме нужда, сега всички ние щяхме да сме милиардери с перфектни дела и плочки.